И здравейте на всички, които ме гледате, аз съм Фенат и днес играем Agar.io. Така една доста забавна игра. Тя е, мисля, че много от вас си знаят, понеже супер много известни стримъри играха. Общо стигал съм рекорда ми, стигал съм 1200 скор. Обаче в началото е малко трудно, докато порасне топ. Докато ти изядеш много. Е доста трудно. И тук като гледам има доста големи. Сега просто трябва да се обикалям да ям. То надали изобщо има някой, който да изям. О, да. Не. Добре. Така. Не, миеш. Само не мога да свана дали като си малък се движиш по-бързо. Това не мога да разберем. Така, това беше първия по-малък. Първото по-малко топче, което видях. Мисля от нас по-малко. Да. Така, уау, това беше огромно. Йо майка е сигурно. Ще да имаше някакъв фак. Да. Опа. Не. Така. Доста интересна игра. Аз обикновено вечер сядам да игра. И да, не знам точно как ставаше това с IP-то. Мисля, те инсталира се на Google Chrome едно такова Agar.io сервърс. И се конектваш към сервера, обаче винаги като трябва да се конектвам и бъгва играта. Мен. Опа. Все е доста по-голям от мен. Така. Не знам, в коментарите напишете вие доколко сте стигали. Сигурно е повече от мен, защото доста хора стигат 1000. Да. О, мага, той се даде да го изядат. Президавал ю, вау. Оу, шет. То някакъв натисна давал ю. Уау. Добре, още веднъж ще се пробваме. Да. Я майката ни изяде.
Какъв е дъв? То си игра цяла вечност. Какво става, пич? Не може да ме хване. Ох, да му се не ви и не умра за така. О, да. Уау, няма клип, в който телефона ми да не получи съобщение. И този финал пак продължава да ме гони. Добре. Да не стигнем повече, отколкото миналата игра. О! Без да искам. Добре. Добре, само изядох се вече съм в пълният размер. Така. Преди не знаех е тези зелените какво правят и ядях. И си чудех защо се разпадам. На то само изядох едното. Сега и другото. Така. Айде. О, не мога да си изям. Ела, бе. Yes. Добре. Някакъв се спауна. Просто усещам как то си изстреля да ме изяде. О! Това не е много добре. О, мага! Да. Добре хора, това беше просто едно видео на играта, да я покажа за тези, които не знаеха. Надявам се да харесате клипа и да оцените отдолу в коментарите. И кажете вашия рекорд какъв е бил. Това беше всичко от мен и до скоро.